понеделник. Шестица и седмица. И си говорим за богатството. Богатството и съответно фундамента. Изобилието, благоденствието и онова, което е стандарт. За мен е изключително интересно да наблюдавам последните 15 години собственото си развитие и бих искал да ви асистирам точно с това. Намирам се на едно прекрасно място, за което ви споменах или поне намекнах. За мен е изключителна възможност да съм с семейството си и съответно да осигуря стандарт на семейството си, който до сега не е бил. Не е било актуален и не е бил адекватен на собствения ми живот, но думите, около които искам да центрирам това послание или съответно днешния оракул, са да се установи. Да се установи и да се реализира. И ако имаш желание за нещо, особено ако то ти е неестествено, един от начините, които аз научих и съответно първо беше теория, после стане практика и за самия мен. Но направи стандарт онова, което към този момент смяташ за невъзможно. Малко по малко, стъпка по стъпка. Това е принципа на меркурианеца. Това е принципа на малки дози. Това, което казахме при няколко дена, как се яде слон. Хапка по хапка. Парченце по парченце. Не можеш да го погълнеш. Изведнъж, кое е слона? Слона е мечтата ти. Съответно, слона са желанията ти. Слона е усещането ти, че имаш право на друга съдба. Може да имаш, може да нямаш. Но най-вероятно трябва да си го заслужиш. Ето сега, ние сме в Италия и аз имам възможността да доведа семейството си тук. И съответно, по някакъв начин да издържам или да осигуря издръжката на всички. Защо казвам? Защото това е било недостижимо. Дълго време е било абсолютно нереалистично. Ако изобщо, това не е било стандарт за мен. И съответно, никога не съм предполагал, че ще трябва аз да осигурявам такъв стандарт. Но постепенно това се случи и съответно, това е нещо, което направих. Това е нещо, което капка по капка или стъпка по стъпка осигурих. Но какво означава стъпка по стъпка да осигуря нещо подобно? Стъпка по стъпка означава правя си труда и съответно се посвещавам на това нещо. Посвещавам се на това да мога да проявя качествата и съответно да се ангажирам с технологията, съответно да се ангажирам с стъпките, които ще ме доведат до изпълнението на мечтата ми. Защото по принцип не е толкова лесно. В някаква част от живота ти буквално е невъзможно да постигнеш неща, които ти се искат. Впоследствие попадаш на книги, попадаш на хора и да изглежда, че е лесно. Някой може да ти го каже, защото го е постигнал. Някой може да ти го каже, защото се надува или се прави, че го е постигнал. И в един момент на тебе ти се струва, че ето, нали, сега ще стане. Ще стане, ако стане, обаче може и изобщо да не стане. Когато започнеш да се стараеш, от една страна изглежда лесно, от друга страна обаче пак става невъзможно. И е много интересна тази игра между реално и нереално и съответно постижимо и непостижимо. И ето ги ключетата за кабинките за преобличане. Трябва да проявиш определените качества, но то не става толкова бързо. Очевидно си бил нещо до този момент и за да може да живееш нов живот, ще трябва да станеш нещо друго, ще трябва да се постараеш. Това е въпрос на трудолюбие. Значи ето точно това отношение между шестица и седмица. 15 юли. 15, 1 и 5. Кой съм аз? Какво зная? Кои са малките стъпки, които предприемам? И разбира се, малки стъпки, но непрекъснато. Нали? Тоест, проявяваш качества, проявяваш умения, проявяваш способности и ги развиваш, защото ти трябва постоянно усилие. Тоест, това не са неща, които ти идват просто така, нали? От ръки или родил си се и го знаеш това цялото нещо. Не го знаеш, не е така, не става така. It doesn't work like that. Трябва ти много работа, трябва ти работа по себе си, да се осмеляваш, след това да постоянстваш. На вас
Не знам как е. Лесно ли ви е да постоянствате? На мен никога не ми е било лесно да постоянствам. И наскоро си правих някакъв анализ. Аз се смятам за непостоянен и мързлив човек, но без да се усетя, са минали 8 години и аз не спирам да правя нови и нови неща. Едновременно с това не съм прекъсвал с някои от дисциплините, които полагам вече 10 години. За някои неща 15 години, за други неща всеки ден работя часове наред, по няколко пъти на ден понякога. 7 години. Без да се усетя. Значи аз така съм се умаял, така съм се дисциплинирал, това е принципа на седмицата, че вече съм забравил, че не го мога. И знаете ли, в единия случай си забравил, че го можеш и ти се струва невъзможно, но в другия случай си забравил, аз го разбирам в последствие, си забравил, че не го можеш. Всъщност вече ти се получава. И това, което е било тотално невъзможно за мен, в момента се е превърнало в някаква практика. И това е изумително. Внимание към детайла, смелост, да се разходиш, да разгледаш, да си го позволиш. Изключително нужно. Изключително нужно. И двойката и седмицата означава отново, предлагам ви това, създай стандарт. Позволи му да се установи. Може да бъде свързано с духовната ти практика, може да бъде свързано с емоциите ти. Четене, учене, правене на пари, харчене на пари. Ето аз в момента се намирам в Римини, обаче не просто се намирам в Римини, аз не просто съм се озовал в Римини, аз съм пожелал да дойда тук. Едновременно с това мисля за българското си семейство. Значи, част от семейството ми е тук, но хората, с които постигам мечтите си, те се намират на различни места по света, някои са в България. Мисля за кампаниите и инициативите ни, за фондацията ни. И си давам сметка, че ние имаме 3 пъти на седмица благотворителни кампании. Ние занимаваме с хуманитарни мисии над 160 пъти годишно. И това не са еднократните кампании, това са ежеседмичните кампании. Представете ли си, 3 пъти седмично задължително. Всеки ден имаме някакъв вид безплатни инициативи. И съответно тези безплатни инициативи също са нещо, което не съм си представил, че може да се случи. И то не се е предполагало да се случи, нали? Обаче ти си решил да го направиш. И така стана. Постепенно стана. Ето аз мисля за хората, които помагат на деца. Мисля за хората, които се срещат 2 пъти седмично в различни домове за възрастни. Мисля си за срещи с кметове, общински съветници. Мисля си за срещи с учители, с преподаватели, педагози, за хора с специални нужди. Така постепенно нещата растат. Мисля за доброволците, които се срещат в градините, в парковете с други. Мисля си за онези, които работят с медиите. Мисля си за онези, които са успели да се пленят от същото, от което съм се пленил и аз. Чудех се, кое прави мечтите възможни. Вчера си говорим от Словения, днес си говорим от Любляна, днес си говорим от Италия, Римини. И си казвам, кое прави нещата възможни? Всъщност, мечтата, желанието, усещането за привличане, т.е. ти се привличаш от нещо, обаче и то те привлича. Т.е. има едно взаимно намагнетизиране, има едно взаимно наработване. Т.е. вие искате нещо един от друг, нещо те вика, обаче ти откликваш. По същия начин ти викаш нещото, но дали то ще откликне вече на друга тема. Някои неща се получават лесно, други неща не се получават изобщо лесно. Но не спираш. Не знам къде е формулата. Не мога да кажа, че е просто. Мога да кажа, че вече минало толкова време, че нещата изглежда се едно се получават естествено. Но някога това нещо е било абсолютно неестествено за мен. И съответно абсолютно невъзможно. Тази игра между възможно и невъзможно е изключително важна. И съответно, като с грешките. Прави го толкова много пъти, че да не се притесняваш, че правиш грешки. Мисля, че това е класическо. И вече успях да го усетя за себе си, успях да го тествам много-много пъти. И съответно, когато правиш стотици, когато правиш хиляди грешки на ден, изобщо не те интересува едната грешка, от която обикновено се тресеш, когато не правиш нищо. Така че, това е тайната. Просто бъди трудолюбив. Бъди работлив, малко по малко тествай,
различни неща. Информирай се, ето вижте с каква кърпичка съм. И с това великолепно цветенце, което отговаря на, на лятното настроение. Сега ще ви кажа числата, които са за, за днешния ден. Разбира се, насякъде съм с химикалката, насякъде съм с дневника, само една секунда, или минута, колкото отнеме, да. Не се притесняваш от несъвършенствата и растеш. Кои ще бъдат числата тази седмица? Шестица, седмица, двойка и седмица. Това са днешните числа. Стандарта, ето го, тефтера. Винаги има подготовка, да. След това имаш седмица, осмица и деветка. Всеки ден през юли имаш разлика плюс едно. 7, 8 и 9. Това е утрешния ден. Срядата 8, 9 и 5. Какво означава това? Означава, айде да кажем, принципа на постоянство. Постоянство и в създаването на стандарти за изобилие и благоденствие. Това е за днес. За утре. Постоянство и в създаването на дисциплини. И бъди много внимателен. Спомните ли си, има един, мисля, че се казва русизъм. Бъди осторожен. Бъди на штрек. Бъди много внимателен. Не се оставяй на, на ниското ниво. Ако трябва да се понапрегнеш повече, да. Ако трябва да ги изкараш не просто повече пари еднократно, ако трябва да умножиш доходите си, не пропускай възможността. Ако трябва да си подобриш качествата, ежедневно се посвети на тях. Ако трябва да си подобряваш здравето, диетата, красноречието, диалектиката, прави го ежедневно, да? Общуване. Непрекъснато всичко. Малки дози, на малки стъпки, така наречете бебешки стъпки. Средата 8, 9 и 5. Четвъртъка 9, 1 и 3. Петъка 1, 2 и 6. Всеки ден имаш възможността и както забелязвате, всяко число, ето както е днес, имате 6 и 7. Днешната шестица беше вчерашното второ число. Днешното първо. Днешната седмица ще бъде утрешното първо число. Имаме възможност да ги разглеждаме едно по едно всичките и да намираме тези числови принципи, да ги откриваме като философия, да ги откриваме като философия на намерението си и да ги откриваме като, като философия на своята реализация. Мисля, че това е изключително, изключително полезно и мен лично ме развива. Развива умението ми да разсъждавам, развива умението ми да мисля, умението ми да общувам, ако щете, умението ми да се издъмвам. Но както говорихме и вчера, умението да се издъмваш всъщност ти дава умението да разбираш кога се издъмваш, което също е много, много нужно. Петъка, 1, 2 и 6. Работата с кой си ти, кое е обкръжението ти, създаването на, на умишлено обкръжение. И съответно, отново, разбирането, че богатството, на което се радваш, изобилието, на което се радваш, всъщност е въпрос и, и на среда. И съответно тази среда е свързана с даже не толкова среда, по-скоро отношение на индивида с средата. Така че ако искаме да постигнем нещо повече, ние ще трябва от една страна да изградим себе си. От друга страна обаче ще трябва да си изградим тотално ново отношение. И това ново отношение... Ново отношение означава ново отношение към мен, означава обаче и ново отношение със средата ми. Означава не просто аз да успявам, а ето, когато аз пътувам на някъде или когато имам други ангажименти, когато имам турове с част от хората, няма как да бъда заедно, нали? Непрекъснато с някого не съм. Докато съм с друг или с една организация съм, докато с друга не съм. Но ето това означава, тези хора, ако имат отношението, те ще го проявят. И няма нужда да им висиш на главата. Не знам дали се вижда морето. Окей, вижда се морето. Те ще трябва да проявяват това отношение, което иначе ти ще трябва да проявяваш. Ти ще трябва да го проявиш по начин, по който да ги плениш. Този магнетизъм, за който говорих, може да е умайващо, може да, не, да е нереално. Но ако тези хора почувстват емоцията, ако те усетят какво те привлича, те ще искат и те да го вършат. И мисля, че това е ключа. Някои неща ще им харесат, други не. Проверката на времето показва, че някои мечти са неизпълними. Но стремежа към този идеал и това взаимно гонене, ако щете танц, това ухажване с мечтата, това ухажване с желанията, мисля, че то е ключово. И така, съботата, двойка, тройка и осмица, и неделята, тройка, четворка, единица и четворка. Стана 15 минути видео.
Имайте много успешна седмица. Благодаря ви, че прекарвате време с мен. Благодаря ви, че мислите за това да прилагате тези принципи. Днес си казах, каква е разликата отново между мен и всички тук. Мисля непрекъснато, каква е разликата между мен и хората в ресторантите. Един от отговорите във връзка с богатството е, ами аз непрекъснато мисля как да правя философия и култура, да разпространявам философия и култура на добруването. Не просто своето добруване, а добруването на околните. И реално да доказвам с хиляди и хиляди, не просто опити, а и добри резултати, да доказвам, че тази култура може да прави също и пари, може да прави наистина невероятни промени, може да прави промени дори в политика, в администрация, в места, които като цяло са непроменими. Естествено, вие сте хората, които ще го тестите в своя живот. Когато аз открих моите мечтатели, в крайна сметка аз прегърнах техните мечти, позволих си да бъда привлечен, позволих си да намеря, което е в центъра на техния свят и съответно оттам нататък нещата се промениха. Те станаха от техни мечти, мои мечти и после от мои просто мечти, пожелани мечти, станаха мои сбъднати мечти. Единственият шанс вие да живеете своите мечти е да тестате тези мечти. Усетете магнетизма и го проявете. Това е. Но естествено всичко друго е въпрос на много усилия и пак ежедневна дисциплина. Харесвам ви, може би ви и обичам, кой знае, но със сигурност обичам много хората, които се вълнуват от същите неща, от които аз се вълнувам и които мечтаят за това, за което аз мечтая. Успех и до скоро пак от Италия.